Запознайте се с Ана и Жанета. Те са колеги в инженеринговия център на Бош, но интересите им не успяват да се съберат между стените на офиса. Те ще ви покажат няколко пози от въздушната акробатика, с помощта на които забравят за досадния Stack Overflow и любимите им софтуерни бъгове. Готови ли сте? За тази поза трябва здраво да хванете с две ръце обръча и да преметнете десен крак през него. Отпуснете тялото и за всеки случай дръжте лаптопа наблизо, че може да изскочи нещо работно. Време е за втората поза. За тази поза трябва да се наберете с две ръце и да влезете в обръча. Обръщате тялото по корем и изправяте краката. Ще разберем, ако не ви се получи от първия път. Май се поизпотихме, момичета. Още една? Тази май ви е най-трудна, а? Тя се прави с колега, на когото имате доверие. Хванете с една ръка обръча и бавно обърнете тялото си, докато не застанете с главата надолу. Мисля и аз да тръгна на обръчи. Благодаря ви! А вие как разпускате с колегите? Bosch и CS. Повече от колеги.